Уважаеми зрители, вие сте предаването Сподели с Mr. 3 Hours. Споделената тема днес идва от Facebook страницата на Fit Core Motivation by Euphoria. Предполагам, че го казах правилно, въпреки, че не съм, ама хич нати с английски. За разлика от това обаче, съм много по-нати с гръцки. Така, темата е: какво е общото между любовта и фитнеса? Любов и фитнес. Ха! Какво може да бъде общо между любовта и фитнеса? Така, първото нещо, което се сещам, това е времето. Времето, като казах, времето, разбираш. Времето, което отделяме и за фитнеса, и за любовта. Ако не отделяме достатъчно време за фитнеса, няма да постигнем своето мечтано тяло и, разбира се, здраве. Ако не отделяме достатъчно време за любовта, няма да не се получи никак работа. Защото любовта изисква отдаденост. Така, същото нещо обаче го изисква и фитнеса. Отдаваме се на фитнеса и резултатът е тръг. Отдаваме се на любовта и всичко е точно. Стига обаче и другите да се отдават. И като казах и другите да се отдават, кое е другото нещо, което изближава, което сближава фитнеса и любовта? Общото между фитнеса и любовта. Това е тренировъчното, това е партньорът. Така, защо казвам партньорът? Значи, колкото да се отдавате на фитнеса или на любовта, т.е. едностранчиво не става. Значи, отиваме на фитнес, колкото и добре да разбираме упражненията, нещата няма как да не се получат, ако нямаме качествен тренировъчен партньор. Тоест, това е тренировъчният партньор, който ще ни помага и ще ни мотивира, т.е. ще се мотивираме взаимно и ще си помагаме взаимно в сериите, в работните серии. Представете си само, че днес ви се пада да правите тренировка за бедра и дубе. Трябва да клякате. Клякането е най-доброто упражнение, особено с широк разкрач, за развиване на красиви седалищни мускули. Без клякане, без тежки клекове, така мечтаното тип негърско дупе и бразилско дупе, просто ще остане мечта. За целта трябва да имате качествен тренировъчен партньор, който да ви помогне за последните 4 повторения. Да кажем, трябва да направите 10 повторения и последните 4 трябва да са супер трудни. Именно тогава тренировъчният партньор идва, хваща ви отпред, през гърди, без да ви пипа за гърдите. Ако сте жена, разбира се, сега какво позволите, това си е ваша работа, но вече нещата отиват към по-другата част. Така, напълно сериозно, тренировъчният партньор идва и трябва да знае как да ви помага качествено за последните 4 повторения. Така че да изцелите мускулите до край, седалищните си мускули до край. Тоест, след всяка една серия, те да горят, да ви парят. Болката, която трябва да усещате, мускулната болка, трябва да бъде максимално в дълбочина, да се получи максимално големи микроразкъсване на мускулни вълканца и оттам вече ще започнете да градите своето секси дупе. И мъжете, и жените, повярвайте ми, харесват да хващат и да гледат, разбира се, не само атлетични дупета. Така, сега, в любовта. Същото нещо важи и за любовта. Трябва да имате качествен любовен партньор, който се себе раздава за вас. Естествено, и вие трябва да се себе раздавате за него. Трябва да се отдавате напълно, без да пестите, без да вкарвате егоизъм. Има ли егоизъм? Нещата някак си започват да куцат. А подхраните ли егоизма, той ще започне да расте. Така че не хранете егоизма нито в любовта, нито в фитнеса. Сега, значи, първото нещо общо между любовта и фитнеса, това е времето, което отделяме. Второто много важно нещо, това е партньорът. Тренировъчният партньор в фитнеса и любовният партньор. Но говорим за истински качествени партньори. Сега, третото общо нещо между любовта и фитнеса. Така, това е мястото. Тоест,
Представете си, че нямате нито качествен тренировъчен партньор, нито качествен любовен партньор. Азиба, защо така? Така, какво трябва да направим в този случай? Имаме в фитнеса и нямаме с кой да тренираме. Тренираме, тренираме, времето върви, изнараме се. Тялото, което трябва да направим някак си не идва, не се получава, лятото наближава и всичко това почва да ни изнерва, депресира и в един момент, за малко се обкажа. Не. Погледайте се. Погледайте наляво, погледайте надясно и ще видите, че има едни хора, които тренират много активно. Те почти не се оглеждат какво правят другите, засичат си почивките, тренират много яко на макс, тичат на пътеката по един час поне. Обикновено тренират с свободни тежести, а да не се спират. Именно тези хора, те като вас, тренират сами. Тези хора, уважаеми зрители, поне според моят опит, са душевно самотни. Тоест, нямат качествен тренировъчен партньор в фитнес залата и нямат качествен любовен партньор. Еми, аджиба, какво очаквате? Ако този партньор е от противоположния пол, разбира се, защо не отидете и да го помолите, като застават? Нали, нещо го запитате, да кажете, може да ми помогнеш малко и с тази тежест? Или да взема вашата тежест за малко? И така завършите някакъв контакт. Ако нещата се получат, защо да не го поканите да ви бъде тренировъчен партньор на вас, а вие да бъдете негов тренировъчен партньор? Чудесно! Все пак, моят съвет е да наблюдавате. Вижте веднъж този тренировъчен партньор. Колко часа идва, на който, нали, сте си хвърляли мерника, сте го фанали. Пак поделете на фитнес по същото време и пак виждате, че този тренировъчен, че този индивид, този обект, пак тренира сам. Идва трети път и той пак тренира сам. И не чакайте четвърти път. Направо действайте. Сега, разбрахме, че друго общо нещо между фитнеса и любовта, това е мястото. Значи, във фитнеса може да намерите качествен тренировъчен партньор, който със сигурност няма да намерите в дискотеката или в някакъв ресторант. Вероятността е много малка. Така. Значи, намирате си тренировъчен партньор във фитнес залата, ако може противоположния пол, бежу и като идеете от, защото говорим в момента за фитнеса и любовта, кое е общото. И малко по малко, вие сами ще усетите този тренировъчен партньор, ако ви допада визуално, ако ви допада вътрешната му красота, еми хоп, ми той е и вашият най-вероятно любовен партньор, качествен любовен партньор. Но това вие сами ще го прецените. Така че, общото между любовта и фитнеса, това е първо, времето, което отделяме. Времето е безценно, също като любовта. Времето е безценен ресурс. Второто нещо. Това е партньорът, без който не можем. Нито в тренировките, нито в любовта. Някой ще кажа, може, аз тренирам сам, аз такувам сам, по-добре ми е сам. Глупости на търкалета. Това е егоизъм, това е ниско качество, това е един непълноценен начин на живота. И трето нещо, което е общо, което ни сближава между, т.е. любовта и фитнеса, това е мястото. Мястото е фитнеса. Имате на фитнес, намирате си тренировъчен партньор и, разбира се, може да се намерите и любовен партньор. Но за тази цел не чакайте, така някой да ви покане, ми действайте и вие, уважаеми зрители. Ако все още не сте тръгнали на фитнес, направо още утре в 7.30 през делничните дни. Направо отивайте, ако сте от град София, в една от най... не в една, в най-голямата верига за фитнес и спа в България, а според мен и в Европа. За света, що не и в света. Така както са започнали, най-вероятно ще завалят целия свят. Така, това е най-голямата верига за фитнес и спа центрове. Най-луксозната, с най-много екстри. Пулс.
спа център Пулси. Ако до сега никой не сте ходили в този фитнес, тогава ето една мотивация. Отивате и пробайте. Отивате на рецепция и поискайте безплатна тест карта за фитнес и спа център Пулс. Те ще ви дадат момичета от рецепция. Ще ви разведат из фитнес и спа центъра. Дават ви картата, пробвате една седмица и не може да не ви хареса. Просто ще ви грам. И оттам живота ви ще се помни. Аз съм Мистер Фиянс.